Добър вечер, уважаеми зрители. На 3 март честит празник. По Агро ТВ започва предаването От корените. Днес е празник за гордост. Днес в предаването ще гостуват професор Божидар Димитров, учителят по история Даниил Димитров и неговите ученици. Какво ще ни разкажат за историческата дата? Вижте! Трети март безспорно е една велика дата, една дата, която е чакана близо 500 години, една дата, която позволява на българския народ отново да има своя облик, да има своя държавност и да се мери с останалите европейски народи. Наистина, следствие на това 500 годишно турско робство, ние изоставаме близо 300 години в своето развитие, защото, за съжаление, сме били в една държава, която далеч отстъпвала дори на културата и нивото на нашата средновековна държава. Тук не мога да не ви спра. Нарекохте 500 години турско робство. Какво преподавате на учениците? Турско робство, турско присъствие, турско владичество. Коя е истината и къде е тя? Истината не може 500 години да сме грабени, да сме облагани с най-различни данъци, като кръвен данък, да сме тъпкани, да сме убирани, да са спирани правата ни, дори да са изнасилвани българските жени и ние да казваме, че има едва ли не присъствие. Това за мен е некоректно, невъзможно и аз си мисля, че трябва да назоваваме нещата с истинските ми имена. А когато се върнем назад в историята и прочетем разказите на очевидци, минали през градове, които преди това са били възстанали срещу османското владичество и научим от тях неща фрапиращи, като за баташкото клане, ние не можем да говорим за присъствие. Лично аз не мога да приема тази дума. Какво спестявате на учениците в училище? Какво не им казвате? Има ли чисто историята, която е в учебниците, да спестява чисто исторически, но важни факти? Безспорно, училището, учебниците по история в училище са доста добри. Българска история се изучава главно в по-горните класове, но самата ограниченост на часа, самата ограниченост на часовете не позволява абсолютно всичко да бъде засегнато. Така че да, има неща, които се спестяват, но това не означава, че в друго време, по друг формат, на тези ученици не може да бъдат разказани тези неща, не могат да бъдат показани. Напротив, точно тези неща карат човека да се привържи, да заобича историята и народа си. Следващия въпрос е такъв. 3 март е чисто историческа дата и повод за гордост. Но аз бих ви задал така въпроса. Какво не знаем ние българите за 3 март? Кажете ми нещо любопитно, нещо интересно, нещо важно. Ами на пръв поглед, като се обърнем към датата 3 март, всеки може да каже, че това е велика дата, защото е освобождението на България. Така пише и в повечето учебници. Но когато се замислим, се оказва, че има много нови интересни неща, които ние по една или друга причина не знаем и аз ще се постарая да ви разкажа няколко интересни факта. Самото местоположение на България и на новата българска държава е стратегическо, е важно и може би ние сме единствената държава, която е заобиколена от всякъде, от територии, в които преобладаваше български етнос, но това не пречи на нашите съседи през цялото съществуване, особено на третата българска държава, да имат териториални претенции към нас. Ще ви дам един много интересен пример. През 30-те години се открива паметника на връх Шипка. Той се открива от цар Борис III. На самото откриване присъстват над 100 000 души, като в това число и 80 живи опълченци. Но не това е най-важното. Най-интересна е историята за лъва. Било е решено на върха на този паметник да бъде поставен бронзов лъв, статуя на бронзов лъв, символизираща българското оръжие и българския несломим дух, българския дух за свобода, който е трябвало да бъде висок 8 метра, който е трябвало да бъде излят от бронз и да тежи 28 тона. Но съвсем неочаквано, когато слитъците от бронз, 28-те парчета по един тон са били излети в София и са били качени с помощта на магарата и мулета до този връх, тогава изникна въпроса на къде трябвало да гледа лъвът. Лъвът трябвало да гледа първоначално на север,
но веднага се получила протестна нота от румънското правителство, че видиш ли, това е сигнал, че България ще има териториални претенции към Румъния и ще иска връщането на несправедливо отнетите земи след Берлинския договор. Тогава, за да са мирни нещата, решили лъвът да гледа пък на юг. Веднага едновременно почти и от Турция и от Гърция реагирали. Не, това е повод за размирици по нашата граница, това е повод за война. Не можем да си позволим този лъв да гледа на юг. Какво да се прави? Обърнали сме лъва на запад. Но още след на втория ден се получава дори протестна нота от сръбското правителство, че видите ли, погледът на този лъв на запад ще влоши отношенията между двете държави и двете правителства. И тогава вече е взето решение лъвът да гледа на изток. И не само да гледа на изток, а за да се предотвратят последващи такива депеши и ноти, лъвът да не бъде на върха на паметника, а да бъде свален долу при входа на самия паметник. Като в българския парламент са шегували, че лъвът гледал на изток, защото рибите в Черно море са неми и не могат да протестират. Но всъщност официалното обяснение за този поглед на изток било, че оттам са дошли нашите освободители, затова лъвът гледа натам. Има ли новата българска история дата сравнима с 3 март? Ако погледнем, да приемем за най-новата българска история, да кажем 20 век и началото на 21 век, има много важни дати. Наистина много важни дати, но в най-новата българска история, въпреки наличието на, ако щете, 9 септември, 10 ноември, влизането в НАТО, влизането в Европейския съюз, аз не смятам, че е дошла все още онази велика дата, която можем да сравняваме с 3 март или с обявяването на независимостта на България. Какво знаят учениците, нашите деца за 3 март? Горди ли са от това, че сме българи именно днес и то в България? Разказваме ви сега. Генерал Николай Обручев е известен с плана си за войната срещу Турция, която би трябвало да завърши от 3 до 4 месеца, но поради намесата на княз Горчаков тя завършва за 8. В резултат на тези интриги генерал Обручев не получава назначение като началник щаб и остава военен съветник до края на войната. Ловеч също играе важна роля за изхода на войната. Ловеч е много важен град за турците, тъй като той е следващата им връзка след Плевен към София и Южна България. През 1878 година руснаците пращат войски към Ловеч, за да го освободят. Но, за съжаление, неуспешно. На 17 юли отново изпращат свои войски, само че по-силни този път. И тогава турците вече изпращат информация към Осман Паша, че не могат да ги удържат и те падат. И Ловеч е освободен на 21 август 1878 година. Генерал Михаил Скобелев е един от най-известните личности в руско-турската освободителна война. Той и неговите отряди имат голямо значение за развитието на Плевенската епопея и боевете Крешипка и Шейново. Военният кореспондент Дънченко разказва как на път от Одрин към Чаталджа отрядът и генералът са спрени от група жени, които подаряват цветя в знак на благодарност, че не са опетнили тяхната чест. Сан-Стефанския мирен договор е подписан на 3 март през 1878 година и е своеобразен подарък от руската дипломация за император Александър II. На същата дата, през 1855 година, той се възкачва на престола и е известен още като цар-освободител. В руско-турската освободителна война участват 5 държави – Сърбия, Румъния, Русия, Черна гора и Турция. През 1877 година, на 16 април, се водят преговори между Петербург и Букурещ и се подписват две конвенции. Но по-късно Петербург нарушава своите пълномощия и взима Бесарабия от Румъния, но за сметка на това им дава Северна Добруджа.
Дойде време да ви разкажа за един от малко известните герои на руско-турската освободителна война. Полковник Паренсов е един от ръководителите на руското военно разузнаване на Балканите по време на освободителната война. През 1876 година е изпратен на разузнавателна мисия да събере информация за турските крепости в Северна България. Той успява да се промъкне в русенската крепост, преоблечен като цивилен и с чужд паспорт. С помощта на Евлоги Георгиев той създава нелегални канали за изнасяне на информация. След освобождението полковник Паренсов става военен министър на България. Капитан Петко Войвода е един от българските войводи. Той е роден през 1844 година и е живял до 1900 година. Участва в Критското въстание. По-късно той създава дружина, която действа в източните Родопи и Беломорска Тракия. Първата си чета той създава през 1861 година. Знак на благодарност руското правителство награждава Петко Войвода през 1879 година с титулата капитан. Друг интересен факт е, че решенията на Международния Берлински конгрес се взимат от шесте велики сили – Англия, Австро-Унгария, Германия, Италия, Русия и Франция. Интересно е да се отбележи, че ръководител на конгреса е берлинският княз Ото фон Бисман. По времето на конгреса българският екзарх Антим I отправя молба към руското правителство за участието на български делегат. Тя е отхвърлена от руският княз Горчаков. Така България оставя без представител на този съдбоносен конгрес. Повод за гордост и даваме думата на професор Божидар Димитров, директор на Националният исторически музей. Какво знаем и не знаем за 3 март? 3 март е деня, в който е решена главната историческа задача, която стои пред българския народ в течение на 5 век. А това е възстановяване на българската държавност, загубена в 1396 година. Публична тайна е, че всеки народ има възможност за развитие напред, прогресивно развитие, както казваме, само ако има собствена държава. Собствената държава определя законите, по които един народ се развива. Когато другто определя законите, очевидно е, че ти не можеш да се развиваш пълноценно. И нашия живот в Османската империя в течение на 484 години показва, че точно това става. Османското правителство изключва разни договори, които съсипват българското производство в едно или друго направление. Османската власт не разрешава България да има висши училища, гимназии, университети. Не разрешава дори книгопечатане. Малко хора знаят, че дори собствените си книги, кораните, османците пишат на ръка. Нещо. Не обичат книгопечатането, не знам защо. И затова българският народ се стреми да възстанови своята държавност. Непрекъснато. Всички въстания, които вдигаме, не са на религиозна основа, както е в Европа, да речем. Тук не се водят войни между католици, протестанти или между мюсюлмани и православни. Всички въстания, които вдигаме, са за възстановяване на българската държава. Нито едно не поставя някакви икономически или религиозни искания. И затова трябва да ценим много 3 март. Някои сега, които предлагат други дати, понеже Русия ни помогнала, също са в плен на една заблуда. Те не се досещат милите, че нито 6 септември, ден на съединението, или 22 септември, ден на независимостта, биха могли да станат, ако нямаше 3 март.
Какво щяхме се и няма? Бихте ли ми казали? Освен това са много тежкото положение да обясняват коя е тази несъществуваща сила, която в 1885 година напредаши сърбите. Сръбско-българската война. Тук искам да ви попитам, много често се спекулира, ние сме заснели един учител, който говори какво учат учениците днес за 3 март. Турско присъствие, турско робство. Значи, ако трябва да бъдем точни, турците също нямат държава в този момент. Османската империя е държава на исляма, то е държава на една религия, а не държава на един народ. Този, който е мюсюлманин, той има перспективи да расте в структурата, в иерархията. Грамадна част от великите визири са българи, сърби, гърци, само че мюсюлмани. А християните нямат право на нищо, казвам честно, освен да работят, което не е чак толкова лошо и да печелят. Но не знам какъв е термина, който трябва да бъде, който трябва да присъства. Може би не турско присъствие. Ако погледнем към баташкото клане, определено е робство. Ако погледнем към баташкото клане, то е извършено от българи мюсюлмани. Нито един турчин няма там. И сега един мит развенчава. Не един мит. Много преди мене учени доказаха кой извършил клането. Мисулманите от околните българо-мисулмански села. И Тамръш, и Барутин са български и сега села, ако отидете там, само че мисулмански. Е, Тамръш не съществува, батичани са го унищожили в 12-та година. Като са взели древника от църквата, на който са клани техните роднини, и на него са клани извършителите на клането. Професор Димитров, тръгнахме вече в посоката да ни разказвате неща, които не знаем за 3 март. Да. Какво лично вие смятате, че трябва да се каже на аудиторията, на децата? На аудиторията трябва да се каже, че изваждането на руско-турската война от контекста на следващите събития също дава една неправилна представа за възстановяването на българската държавна независимост или, както ние казваме, освобождението на България. Тя е само епизод в серия от епизоди, започнати от нас, от нас българите. Пропускана беше ролята на Европа, защото има и не, както ще видите, от това, което ще кажа. И разбира се, голямата заслуга на Русия. Възстановяването на българската държава си е дело на българския народ. Този процес започва 1860 година, когато този народ, който не съществува никъде на политическата карта на Европа, тук в самата Османска империя ние се водим руммилет, а не български народ. Руммилет значи римски или романски народ. Какво става с 1860-та? Българските архиереи в църквата ни в Истанбул заявяват гръмко, че не се подчиняват повече на Вселенския патриарх. Искат независима българска църква. След 10 годишна яростна борба, султана издава ферман, приподписан от Франция, Русия и други велики сили, от които се става ясно, че има български народ, признава се такъв, и неговите граници са църковните граници на екзархията. Може да ги определим къде са били тогава? Сан-Стефанска България. Още тогава много хора знаят в Европа, че църковните граници на българския народ са бъдещите му политически граници. Това смятат политиците в това време в цяла Европа. Те много добре знаят за какво е борбата. Има един папски резидент, който като го пита папата, нали, и с тези хора, толкова ли са религиозни, казва, не, те още не са религиозни. Нашите дейци. Те не вярват в възкресението на Христос. Те вярват в възкресението на България. Той искал да ги увижи, но без да знае, им направил една страхотна дитирамба, така за историята. Следващия период е въстанието, 1876.
Това е една кървава заявка на българския народ за независимост. Това предизвика намесата на великите сили. Те свикат Цариградска конференция, още същата година, 76-та, на която искат от турския султан, и той се е съгласил предварително, че ще даде независимост на България. И те я дават. Дори очертават и границите. Дори правят две български държави. Една със столица София, една със столица Велико Търно. Разделяйки я по меридиан. Искър, Струм. Знаят прекрасно, че тези две държави се обединят един ден. Но така. Да не правят една велика сила, нали, от раз. Отказа на турския султан да изпълни решението обижда всички велики сили. И те дават карбланш на Русия да направи военно изпълнение на решението на Цариградската конференция. И Русия го прави. Спираме за малко, за да видите рекламите по Агро ТВ. След рекламите по Агро ТВ продължаваме да ви разказваме какво знаем и не знаем за празникът 3 март. Добре, обаче пак идва въпроса. Българите сме някак, аз даже мога да кажа една цифра, над 80% сме русофили. Русия го е направила в името на това чисто, чисто пазарно, да си осигури един коридор до Средиземно море. Никой никога не работи за черните ти очи, никоя държава. Тя работи спрямо интересите си. Но в случая интересите на Русия и интересите на българския народ и на неговата политическа класа, доколкото имаме тогава, я имаме съвпад. Тогава защо не? Да, Русия иска не да прави от нас част от своята територия. Великите сили и разрешават да я в Турция, но и поставят ограничения. И ограниченията Русия териториално да не се разширява на юг от Дунава. Тогава руснаците затова правят една голяма българска държава, надявайки се, че тя ще плува в сферата на руските интереси. И това не става дори. 7 години по-късно нямаме дипломатически отношения. Скъсани се по времето на Стамбулов. Ето и това е интересно. Ами да, защото ние си гледаме своите интереси и така трябва да бъде. Вие казахте 80% от българския народ е русофил. Аз бих искал да бъдат като едно време българофили. 80% от българския народ. И да работят само за българските национални интереси. И така трябва да бъде. Разбира се, трябва да бъдем благодарни на Русия, но до толкова. Разбирате? Става дума, че когато тя засяга нашите интереси, ние трябва да реагираме, а не да правим обратното. Въпреки че говорим за един, бих казал, свят празник, какъвто е 3 март, нека да дойдем вече към настоящето от историята. Има ли дата в новата българска история, въпреки че термина нова история, не знам дали е чисто фактологически правилен, която може да бъде не сравнена, а доближена до 3 март? Не. Няма такава дата. Защото, както казах, на 3 март се възстановява българската държавност. След това нямаме дата, в която българската държавност да е загубена и ни да е възстановена. Винаги имаме държава. И по времето на царска България, и по времето на комунизма, и след 10 ноември, винаги си имаме държава. Имаме си политически елит, който, използвайки лостовете на властта, може да тласне България в една или друга посока. Хубава, лоша. Къде гледа България днес? Гледа към своето развитие. Тя трябва да се развива и то да се развива прогресивно. Това, за което се борили нашите възрожденци. Приятел с кого? Приятел с всеки, който истински приятел не накърнява българските национални интереси. Смятате ли, че непознаването на доброто познаване на историята именно води до политическите грешки на международната сцена, която прави България? Доброто познаване на историята няма да ще спести много исторически грешки. За съжаление, българските политици не я познават. Те знаят римската максима, че историята е учителка за живота, но не знаят следващото подчинено изречение. Но никой не се съобразява с нея. А то е? Никой не се съобразява. Съобразява с историята, да. Има толкова допуснати грешки
в нашето управление и след 10 ноември и така нататък. От време на време някой цитира плахо думите на цар Борис III, който беше умен. Винаги с Германия, никога против Русия. Силно. А ние взехме да се забим на Русия. И то в момент, когато нямаме армия, нямаме нищо. Аз винаги казвам, кажете ми една основателна причина, поради която трябва да се забим на Русия. По Морийския просто ще са поискали какво става. Носкали якрали искат да ни превземат. Взеха си Крим, който си е теген горе-долу, в случая като с нашата Македония. Самите американци ни я предлагат. Си е вярно, само половината. Но той без това в другата половина няма нито българи, нито македонци. Има албанци. Освен честит празник на българите, да, защото предаването е на 3 март, какво ще им кажете още? Да бъдат живи и здрави. Здрави да бъдат преди всичко. Има ли здраве, всичко се реши. Здраве физическо, здраве психическо и т.н. И честит празник. И честит празник, разбира се. И днес времето е отредено за предаването От корените изтече. Надявам се, че разговорът с професор Димитров и учителят Данил Димитров са ви били от полза. Честит празник още веднъж! Бъдете горди българи! Така се разделяме. Останете с програмата на Агро ТВ.